Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Радостин Иванов се интересува от това какво се случи с Андреас Зайдел, тъй като той предупреди Зак Браун, че когато Ауди влезат във Формула 1, той така или иначе ще стане част от техния проект, но не дочака дори появата на автомобила на пистата и първи им сезон във Формулата. Зак Браун в някаква степен, според мен, стана жертва на недостатъчно високото ниво на удовлетвореност в борда от начина, по който се развиваше проекта на Ауди в последната година. В крайна сметка те виждаха, че вероятно програмата, така както се е заложили, не се изпълнява както те са си представили. Дори самия факт, може би специално за Зак Браун, за Андреас Зайдел, самия факт, че той не успя да привлече Сайнц, в някаква степен беше потвърждение на недоверието, което има в падока, респективно естествено в компанията, към може би това, което те правеха, имам предвид Зайдел и хората, които работеха тогава с него, плюс големия конфликт, който така или иначе се зараждаше вътре в отбора, те решиха, че е по-добре да привлекат съвсем нов човек в лицето на Матия Биното, постепенно Биното да започне да изгражда отбора по един нов начин. И знаете, че сега реално целият технически екип е различен от това, което първоначално бяха заложили като хора, които ще управляват отбора. По същия начин стои въпроса и с управлението на чисто спортната част. Просто, според мен, в огромна степен Зайдел беше в неправилния момент на неправилното място, защото беше много напрегната цялата ситуация. Тя, между другото, продължава да бъде, защото Ауди като част от концерна Volkswagen, всички, предполагам, които се интересуват малко или повече от автомобилната индустрия, са наясно какво се случва. Процесите са много сложни, много дълбоки и те в момента изпитват наистина много сериозни затруднения да убедят дори германската общественост, че си заслужава, това вече е в настоящия етап, че си заслужава да инвестират в Формула 1, при положение, че трябва да затварят предприятия, да уволняват хора и така нататък. Но мисля си, че новия екип успява да се справи и с това да накара хората да разберат, че първо Формула 1 не е тази загуба на пари, която беше в миналото. Напротив, ти можеш да печелиш от Формула 1. Тоест, да, сега трябва да се инвестират едни средства, които в следващия етап от развитието, плюс маркетингови ефект, тъй като сега в крайна сметка участието на Ауди е свързано преди всичко с маркетинг, с това да се върнат в Гранд При, така както са били през 30-те години на 20 век, да покажат супер технологиите си, начина, по който работи компанията и всичко останало. Инвестицията съществува, тя вече е направена и за да не бъдат влагани още средства, очакваните следващи събития, вероятно са привличане на катарците като миноритарен собственик в отбора, евентуално компаниите, които са свързани пък с този държавен инвестиционен фонд на Катар, да подпомогнат и самото развитие на отбора, без това да е допълнителна тежест за цялата компания. И това е изключително смислена политика. Още повече, че самия катарски инвестиционен фонд притежава 20% от Volkswagen, целият концерн. В борда на директорите на Volkswagen има двама катарци и то са наистина високопоставени хора с изключителен опит, бивши министри, които са много наясно с цялата автомобилна индустрия. Така че Ауди в момента е отново много интересен проект и от тази гледна точка. Според мен Зайдел в предходния етап от развитието просто не даде знак, че може би ще се справи и дори в тази ситуация, в която сега отбора се намира. Виждате, че Заубер тази година е изключително недобре работещ отбор. В крайна сметка Зайдел имаше за задача да не е пряко ръководител на това, което става. Алуми в крайна сметка беше назначен за това нещо, но
спада в представянето на отбора беше за негова сметка и те го уволниха. Може би недостатъчно бързото структуриране на новата компания също, защото той беше човека, който трябваше да привлече новите инженери, да ги подреди, да започне всичко да работи, да се преструктурира самото предприятие в Хинвил, защото изграденото ново предприятие, което е за движещите системи, то работи, но в момента това, което сега се прави изключително интензивно е смяна на хора, преоборудване, назначаване на нови хора и е много интересно това, което предстои там да се случва. И когато нещата не вървят, знаете, че обикновено големия шеф го отнася. Много жалко за Зайдел, защото той действително остави Макларен в една възходяща линия на развитие, за която той допринесе доста през предишните няколко сезона. И сега лаврите ги обира Андреа Стела, но мисля, че и това, което Стела върши, също изключително забележително добра работа в отбора. Да, има пропуски, има грешки, за които говорихме, и в оперативен план, не само в управлението на пилотите, но в крайна сметка Макларен не са печели толкова много години и сега започнаха отново да го правят. И Зайдел има принос за това, но жалко, защото сега вероятно ще се върне отново към някаква спортна програма, няма да се изненадам, ако го видим в Порше отново или, не знам, ръководител на програмата на Пежо или на Алпин, нещо подобно в състезанията за издръжливост. Дори в MotoGP бих бил любопитен да го видя. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.